извинявай, ще кажа, въпреки че те се правят, че ни няма, говоря основно медиите, въпреки че те говорят за всички други, но не и за нас, въпреки че дори не отчитат фактите, въпреки това има хора, които чуват това, което... Точно така. Точно така. При това имаме, как да ти кажа, в Тополовград има такъв народ, има 53% на първи тур и кмет и общински съветник. От раз. Тополовград има такъв народ, има 53% на първи тур и кмет и общински съветник. От раз. В кабинета на кмета бившите съветски ръководители гледат от всякъде. Лично аз не виждам какво лошо има в това, което беше Съветския съюз. Смисъл такъв, че ние бяхме спокойни, имахме приходи, доходи, ходихме на море, на планина, децата ни бяха щастливи и ние като деца живеехме щастливо. Носталгията към миналото днес е прераснала в любов към Путин, който според кмета е бивш борец, дори и да напада, го прави от любов. Господин Путин защитава руснаците в всяка му една част на света. Без значение в коя точка на света, той защитава руснаците и е декларирал, че ще ги защитава. Точно затова ние трябва да защитим и българите. Кметът не е наясно дали българите в Крим се нуждаят от защита. Не знае и колко е голяма общността ни там, но убеден, че трябва да им помогне. Естествено, нали за това отиваме? Ако трябва и със сила. Нали, това е родовата част. Родовата част е българщината. България в всяка една точка на света. Взел съм си цялата отпуска от 51 ден. Ако се моли, ще остане повече. Визитата до Крим Божинов плаща от джоба си. За организацията обаче бившия борец разчита на православна зора на бившия атакист Павел Чернев, който вече изпрати в Крим свои доброволци.